Те там пудели няма. При мотокара пудели няма. Само работа. Бачка е здраво да ти дойде акъл в главата, разбираш? На мотокара да видиш работа, разбираш? Майко, разбираш? Как става работата, разбираш? На мотокара, каква е хубава работата. Пари дават, страхотни. И бонуси дават, всичко дават, разбираш? ДМС-та, ММС-та, всичко дават, разбираш? Стаж ти са трупа за процеси, осигуровки, пенсии, всичко фул. Разбираш? На пълен макс, на пълен размер, разбираш? Само трябва да караш мотокара. И евентуално да се подмазваш на началника, оня горе началника да му се подмазваш, да те държи, защото там вече не се знае тая работа. Разбираш, там и секретарката не мога да помогне в тая работа. Разбирате ли, драги зрители? Секретарки и мекретарки, те и да са мазнат, и да не са мазнат, енергетиката ще се оправи, ама, разбираш ли, на върба в петък, разбираш ли? С секретарки енергетика, аз не знам, може и да стане, не знам. Може